अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फसअव इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। वइज़ा क़ुदियतिस सलातु फंतशिरू फिल अर्दि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाहि वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। Mesut Ramazan сега съвърши. Днеска може би ще има последния ден за Рамазан. И така Аллах, като Аллах е казал, няколко дни изминаха от нас, много от нас през тези дни получиха благословието на Бога. И може би някои ще имаха нови опити, но сега трябва да се молим и да усилим, че тези благослови и берекети и тези нови духовни опити да станат част от нашия живот. И ние да нашите стъпки, които вървяха към Аллах, да не спират тук, но винаги трябва да станат, продължават към своя Бог и всяка стъпка да получи много благослови и берекети. Днеска е последния ден, последния петък на Рамазан и много от нас с благослови се молят постоянно петъчна молитва, но много има и такива, които в последния петък дават много уважение. И в света има много джамати, много хора влизат в различните места, влизат в Ахмадия джамат, но има и такива,
които цялата година не дават важността на петъчната молитва, но този петък, който е последният петък в Рамазан, става много важно за тях. Има и такива мусулмани, които мислят, че ако ще участва в този петък, който се известен през мусулманите като Джуматул Вида, ще прости техните всичките и молитви и слабости, ще ги даде спасение от тях. И може би, че ако те участват в този петък, целите молитви през годината ще стават равни. И може би няколко ще има такива хора, но аз и казвам, трябва да помнят, че през този петък, ако участват, няма да изпълнят условието на раждането си. От Корана и от пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите думи ние знаем, че през Рамазан месец, последния петък в Рамазан, да се молим, няма да даде спасение. Затова, ако човек иска спасение да се моли само този петък, че ще има успех в този живот и следващия живот, не пише никъде. Затова нашите младежи и всеки от нас, който не се моли петъчната молитва, те трябва да помнят, че не ахмадите, ако те знаят за нещо Джуматул Вида и мислят за това, Джамаат Ахмадия, като учението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Корана, ние не знаем нищо за последния петък за Рамазан. Но днеска, ако приготвяйки участват хората и мислят, и някой мисли, че днеска, че аз правя договор с моя Бог, че ще изоставя своите слабости, които преди не участвах в петъчните молитви, и в бъдещето винаги ще се моля петъчната молитва, тогава наистина този петък е много важен петък. И този ден е тогава много важен. За него не само петъчната молитва ще носи благослови, но след тази истинска промяна, този човек, този момент, в който той прави този истинска промяна и мисли това, и той е правил договор в своето сърце, че ще подчинявам заповедите на Бога и ще ги уважавам и ще продължа да ги изпълнявам. Тогава за него този ден и момент ще стане като Лейлатул Кадър. След една вечер той ще получи духовна светлина, както ви казах в предишния петъчна молитва, че обещания Масия алейхиссалату вассалам казал, че на човека има една Лейлатул Кадър, когато човек, имайки промяна в себе си, се навежда пред Бога и прави договор, че ще подчинява неговите заповеди и така постоянно прави. Ние за важността на петъчната молитва, какво е казва Аллах, тези стихове, които рецитирах, в тях Аллах Таала казва в първия стих: о вярващите, които вярвате, щом се призове за молитвата за петъчния ден,
устремете се към споменаването на Аллах и оставете търговията. Това е най-добре за вас, ако знаете. Във втория стих казва: и що молитвата завърши, разпръснете се по земята и търсете благодат от Аллах. И често споменавайте Аллах, за да имате успех. Затова стана ясно, че нашия Бог за петичната молитва да изоставяме търговията и другите работи и да участваме в петичната молитва, се страхувайки от Бога. В тези стихове Аллах Таала не е казал само за последния петък за Рамазан, но без разлика за всяка петъчна молитва той казва, че много е важно. Аллах казва, че всеки петък е важен. Ако сте вярващи, ако претендирате, че сте вярващи, тогава петък, специален ден, петък, който е за вас много важен от другите дни, който е специален ден за вас от Аллах, да изоставяте вашата търговия и бизнес и другите работи. Я айюхаллазина аману, Аллах е дал, казал, за вярата е много важно да се молите петичната молитва. Това е много важно условие за петична молитва, да участваме всеки петък. Без обвинение, ако не участва някой в петък, тогава то трябва да мисли за своята вяра. Онези хора трябва да мислят, които идват късно, участват в петичната молитва. Ако искате да затваряте търговията, на време трябва да я затворите. Аллах Таала казва, че когато призове за молитвата, ако тук е 1 часа се молим, и в другите различни страни, които има време, определени времена, в Европа особено, трябва да пътуване, трябва да има време и трябва да приготвяте така. В тези държави за трафика и за паркинг има проблеми. Трябва да предигледаме тези неща и така рано да излизаме за петичната молитва. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който рано идва за петичната молитва, има за много награда за него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в петък на всяка врата на джамията стоят ангелите, които идва първо, на него пишат първо. И така те приготвят имената. Докато имама свърши своя проповед, и така тези ангелите затварят своите книги. Затова всеки, който идва и в идването в джамията и да съпоменаването на Бога има награда за него. Ако той в чака за имама и пред проповед, той получава тази награда от своя Бог. Саллаллаху алейхи ва саллям, които не дават, мислят, че петък е важен ден, той е предал на тях, че ако някой нарочно изоставил 3 петични молитви, ще има печат на неговото сърце от Бога. Затова всеки от нас трябва да мисли за тези думи. Нито в Корана, нито пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че последния петък е много важен в Рамазана. Но всичките петични молитви са важни.
В една традиция пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям е казал, че мусулманите в петък петъчния ден Allah направил байрам за вас. Затова се капайки да приготвяте. Това е важността за всеки петък, който изисква от нас, че всеки петък да приготвяме, че да изоставяме всичките работи и търговията и да има пауза и така да идваме в джамията за петичната молитва. Както в традициите пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, както е обяснил важността на този ден, това означава, че да увеличава вярата на един вярващ. Всеки вярващ е задължен да се моли петичната молитва. Не само това, но Allah също е предупредил, че ако кой няма извинение и изостави петичната молитва, неговото сърце ще бъде затворено. Това е много да имаме страх. Онези, които не правят така, те трябва да размислят тези неща. Без обвинение, те трябва да изоставят да правят така. Ислям не само дава наказание, ислям е много хубава религия. Няма само наказание, че да се страхуват хората, както ви казах, че ако има истинско обвинение, но ако няма обвинение, тогава за него има наказание. Освен обвинение, не е позволено да изоставим петичната молитва. Какви обвинения има, пророк саллалаху алейхи ва саллям ни обяснил. Какви са хората, които могат да обвиняват. Той е казал, всеки мусулманин трябва да се моли колективната молитва, петичната молитва, освен четирима. И онези четирима хора, които са първо роб, жена, дете и болен. Това е най-красивото учение на исляма. Онези, които имат проблеми и които те имат отпуск от петичната молитва, но онези, които е роб, жена, дете и болен, ако те няма да участват в петичната молитва, техната сърца да стане тъмни. Няма да стане така. За тях има извинение. Жените, ако участват, добре. Всеки дневни петте молитви да се молят в джамиите, това е важно само за мъжете. За жените това не е важно да участват. Но ако те идват за петичната молитва, това е добре. Но ако не участват, тогава няма наказание за тях. Но някои жени идват с малките деца. Когато те идват, тогава те самощават на другите и другите жени имат работи в къщи. Затова позволено за тях да остават в своите къщи. Онези жени, които имат малките деца, те не трябва да участват. Ако те могат да участват, пак не трябва да идват. Защото така те самощават молитвата на другите. И така в проповед също има проблем. Само за байрам молитвата е задължително за всяка жена. Ако тя не иска да се моли, пак тя трябва да идва и да слуша проповед. И така са робите. Те са под ръцете на своите вожди, но днеска ние нямаме такива роби. Като в миналото имаха работниците, те не са като роби.
но те трябва да не мислят, че има отпуск за тях. Освен това, че да имат проблеми и техният работодател е много строг и той не дава отпуск и няма друга работа и ще гладуват и стават по-бедни. И ако такива неща има, тогава те могат да има отпуск за тях. И в такава състояние, ако те ядат непозволеното от Бога, това е позволено за тях. Но няма да има такава състояние. Ако работодателите да говорите с тях, въпреки че са християни, но може би те ще дадат отпуск и може би след една петична молитва ще дадат отпуск за другата петичната молитва. Но има такива ахмади, които не получиха такива отпуски, те изоставиха своите работи и Аллах им е дал нова хубава работа. И ако така ще мислим, че ние ще дадем важността на петичната молитва и да се моляте, че ако има такива проблеми и не се моляте петичната молитва, нека да улеснява, тогава Аллах слуша тези молитви, които болката, сърдечната болка човек се моли. И така Аллах улеснява за тях. И така и за малките деца не трябва да докараме за петичната молитва, защото така има самощение за другите молещи. Някои мъже ги докарват, те трябва да мислят. Ако те ги докараха, тогава трябва да седнете в тази стая, където има стая за децата. Само тези 4 извинения ще бъдат прияти при Аллах, който Пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал. Освен тях, всеки е задължен да се моли петичната молитва и да приготви за петичната молитва. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който е последник и докарал последник свършено учение. Това учение, което прави връзка между човека и Бога, той искаше да гледа много висок морал на своите вярващи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с различните начини ни казал, че как човек да се спаси себе си от греховете си, както е да има близостта на Бога, как неговите добрини да станат вечни, както е да мисли, защото е роден. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че 5 молитви и един петък до другия петък, един Рамазан до другия Рамазан, през това време, ако някой човек върши грехове, Аллах ще ги прощава. Докато човек ще спаси себе си от големите грехове, това са думите на Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, които са напътствие за нас. Не само ни спира от греховете, така и дава прошка на Бога и така увеличава нашата духовност. Онзи човек, който наистина от една молитвата до другията ще мисли за другата молитва. Един грешен и жесток, който е лош с другите, той няма да мисли така, че той ще приготви за следващата молитва. Че сега е дошъл от една молитва и е жесток с хората и измами с хората. И ако някой има, който прави така, тогава не е неговата молитва, истинска молитва. Тогава той върши много голям грех. Ако някой е измамник, неговата молитва не е заради Аллах. Той не мисли за своите грехове. Те са такива молитви,
то тези молещи са от онези, които техните молитви ще дадат наказание на тях. Както Корана казва, че те ще бъдат хвърлени на техните лица. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за 5 молитви през деня, че те са длъжни за вас, да дължително да ги спасете, да ги молите. И с всичките условия трябва да ги молите, както Аллах казал. И така и казал за една молитва, петичната молитва, идвайки на петичната молитва, с тези благослови и с проповед, които ви мислите за добрините, трябва да това продължи до следващия петък. Трябва да ги подчинявате тези думи, които слушахте през петъчния проповед. И ако така ще стане, тогава един петък до следващия петък ще ви даде спасение от грехове. Ще прощава вашите грехове. И тук от едния петък до следващия петък пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че всеки петък е да се молим задължително. И така и той е казал важността за Рамазан месец, продължавайки, вършейки добрини постоянно, така човек има спасение от грехове. И да се молим 5 молитви, да се молим всичките петични молитви. И така и през Рамазан да имаме благослови с тези условия, ще ни даде прошка и ще продължим да вършим добрини, както Аллах ни е казал. И ако искате да имате истинския страх от Бога, тогава трябва да продължете така, както Аллах иска от нас. И ако искаме да бъдем спасени от греховете, тогава така да вървим, както Аллах ни е казал. И Аллах ни е дал всеки дневна работа, седмична работа и годишна работа Аллах ни е дал, която да прави духовността на човека. И онези, които всичките тези стъпки ще върви напред, той ще получи прошка на Бога и благословите на Бога. Затова много ясно стана от тези думи, че колко е важна петичната молитва. След една година да имаме развитие в духовността. Аллах ни е дал Рамазан месец. Той не ни е дал последния петък в Рамазан. Целият месец е важен. За да имаме благослови от петичната молитва, пророк саллаллаху алейхи ва саллям от всичките след 7 дни е казал, че този петък е много важен и ще има прошка за вас. За нас всеки петък трябва да даде, да е свидетелства за нас, че ние прекарахме през тези след 7 дни с благочестие на Бога. И ние вършихме такива работи, с които да получим, с които Аллах да я досва от нас. И ако е така, тогава Аллах за малките слабости и грехове ще прощава. Всеки петък при Аллах свидетелства, че този човек обикновено с благочестие прекарал тези дни. И така и всеки дневни молитви, ако ще се молим само заради Аллах, Аллах да се радва от нас, тогава те ще свидетелстват за нас.
И така е целият Рамазан месец, че всичките тези молитви ще свидетелстват за нас и така ще има прошка за нас. И за важността на петък и красота на петък пророк саллаллаху алейхи ва саллям на едно място е казал, че от дените най-хубавия ден е петък. В този ден трябва да рецитирате хвалете на мен и друг шриф на мен, защото в този ден друг ще бъде представен пред мен. Allah е дал заповед ние да хвалим на нашия пророк винаги. И този друг да бъде представен пред него, това е вечно и така. Не само беше до неговия живот. Това е едно още благословие на Бога, който има в този ден. Няма никъде, че в последния петък през Рамазан, който ще рецитира друг, но всеки петък, който ще рецитира друг, това ще бъде представен пред Бога, пред пророк. Късметливи са от нас, които така се молят. И така, участвайки от тях, които рецитират друг, Аллахумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин, кама саллайта ала Ибрахима ва ала али Ибрахима, иннака хамидум маджид. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Затова те са благослови, свързани с петъчните молитви, за които всеки от нас трябва да опитва да има. Аллах много благослови. Той казва, за важността на петъчна молитва, когато се молихте, и изоставихте своите работи да имате благословие от петъчната молитва, вие ще имате развитие в духовността, но ще има за вас материални благослови чрез молитвата, да се върнете към своите работи и да търсите благословите на Бога. Ще има благословие в вашите работи. И то е една награда, че с благословите на Бога ще има хубава работа. Ако ще оставите за малко време за петъчната молитва, вашата търговия и работа ще има благословие от Бога. И ако за Бога, ако ще изоставите своята работа, Allah ще ви поправи вашите всичките работи, които е всемогъщ. И вашите материални проблеми, Той ще ги поправи. И ще има берекет в вашата търговия. Това означава, че Той е казал, че един вярващ, когато работи в света, това също е от благословите на Бога. Allah не забранява работата, но където е време и място за някаква работа, трябва да се занимава с тази работа. Да имаме тези благослови, този труд, който имаме, трябва да трудете след петъчната молитва и търсете благословите на Бога. Но трябва да помните, че въпреки тези материални работи, да не забравяйте своя Бог. Но винаги запоменавайте на своя Бог и вашите работи да има само заради Аллах. Няма да има измама, лъжа и другите такива неща в вашите работи. Ако те са в нашите работи и търгови, тогава няма да има благослови, тогава ще има наказание. Когато ще запомнавате, тогава Аллах ще ви спаси от такива грехове. Както в предишния проповед ви казах, че всяка работа, когато вършим, трябва да мислим, че Аллах гледа на нас.
Allah гледа на мен и когато така ще мисли, тогава ще се споменава на Бога и ще изпълнява своите задължения. Затова този ден, ако ще стане важен, трябва да опитваме да стане важен така, че ние днеска и утре за една година ние излизаме от месец Рамазан, но петъчната молитва винаги е с нас. Не излизаме от петъчната молитва. Следващия петък пак е важен, както днеска този ден е важен. Тези слабости и грехове, които имахме в миналото, трябва да ги оставим в бъдещето и да имаме договор с нашия Бог. Ако така ще мислим, тогава не казваме довиждане на петък. Ние на нашите грехове, слабости и другите неща ще да бъдем спасени от тях и ще отиваме в закрилата на Бога и ще имаме благословие на Рамазана, че онези добрини, които вършихме през Рамазан месец, ако продължавайки тези добрини и вървайки, имайки тези добрини, да влизаме в следващия Рамазан, да не мислим, че ние изоставихме петъчната молитва и да не мислим, че ние казахме довиждане на петъчната молитва и Рамазан и да не мислим, че ние казахме довиждане на нашите молитви, онези молитви, които имахме през Рамазан месец. Ако някой така мисли, тогава той не мисли защо той се роди и той е далеч от това нещо и той е далече от благочестие. И който е далеч от благочестие, той няма да получи благословието на Бога. И онези неща, които имахме през Рамазан, ние ги изоставихме така. И този успех и преданността този успех, който Allah е обещал, няма да имаме тогава това. Allah за говенето и с другите заповеди за говенето, ние казали, те са свързани с таква, страх от Бога, благочестие. Затова днеска трябва да гледаме себе си, дали ние имаме този резултат или не, или най-малко имаме няколко стъпки да имаме успех. Дали ние правихме договор, че какво получихме през Рамазана, ще продължи тези добрини и да имаме развитие в тези добрини. Обещания Масия алейхиссалату вассалам ни е казал за благочестие ни с ясни думи. На едно място той е казал, че много пъти да четете Корана, трябва да пишете всичките слабости и грехове, които са пишени в Корана. Трябва да ги пишете. И след това, и така и да пишете с благословието на Бога, трябва да спасете себе си от тези грехове. Това е първата стъпка за благочестие. Да спасим от греховете, това е първата стъпка за благочестие. През Рамазан, който четохме, рецитирахме Корана и мислихме, ние знаехме за нашите слабости и добрини. Добрините ще вършим, но той казва, първата стъпка за благочестие е, че да пишеме тези грехове и да спасим себе си от тези грехове. И този опит да не ги вършим, ще имаме успех за първата стъпка за благочестие и за таква.
той е казал, че въпреки че много е добре да изоставим греховете, това е много добре. Това е първата стъпка за благочестие. Но това е първата стъпка за добрина. Добрината не свърши тук. Той каза, че Аллах казва, че не е само това, от което той се радва. Да изоставим греховете, но трябва да вършим също добрини. Освен това, няма преданността. Ако няма да върши добрини, да не мислите, че изоставяйки грехове ще има благочестие. Ако искате близостта на Бога, освен добрините, няма да има спасение. Това е задължително да ги вършим. Той каза, че ако някой се гордее, че той не върши грех, много хора казват, че ние не вършим грехове. Те не мислят. Ислам не изостави на човека на такава място. Той иска да изпълним двата условия. Да изоставим всичките грехове, своите всичките слабости и грехове. Да изоставим със съвършен начин. И така и да вършим добрини със съвършен начин. Да изоставим греховете и да вършим добрините със съвършен начин. Докато няма тези двете неща, няма спасение. Затова този Рамазан и петъчната молитва и нашите всичките молитви да обръщат нашето внимание към това, че където ние за първата стъпка за благочестие да изоставихме греховете и така да вървим за втората стъпка за благочестие, да вършим всичките добрини със свършен начин. Той каза, че това не е добрина, че изоставих, че имах навик за молитвата или в джамията говоря лошо за другите или да върша такива неща, които са непозволени от Бога. Тогава вие няма да имате първата стъпка. И в петък, както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че един момент има, в който молитвите Аллах приема. В който Аллах приема молитвите, както в предишния проповед казах. И ние трябва да се молим така, че Рамазан да ни даде спасение от нашите всичките грехове, да ни даде сила да вършим нашите грехове със свършен начин. И ние да имаме истинското благочестие. Амин. Ние да мислим защо е обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл. И така ислямското учение да стане част от нашето учение. И да представим това хубавото учение пред света, че само тази религия има, с която човек може да има връзка със своя Бог. Само тази религия има, с която човек може да помага на другите. Нека Аллах да ни даде възможността за това. Трябва да се молите, че Аллах да помага на всичките проблеми, Ахмади, които имат проблеми. И нека да Аллах помага на тях и изчезват техните всичките проблеми. Амин. И така Бог даде възможността на мусулманите, те трябва да приемат на имама на времето и тези жестоки, които се вършат с един на друг. Нека Аллах да спира техните ръце да вършат такива жестоки. Ислам със своя истинската светлина от всяка държава да излъчва. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله